Днес е 7 юли, световният ден на шоколада. Всички обичат шоколада, защото шоколада е емоция, създава усещане за наслада, щастие, удоволствие, уют. Хората не искат да купуват и да дадат шоколад, да се тъпчат, да стават дебели. Клиентите купуват усещането, насладата, клиентите купуват решението, клиентите купуват удоволствието. Спрете да продавате продукти, спрете да продавате марки, спрете да продавате характеристики. На никога не му пука колко ви е голям и колко ви е хубав продукта. Продавай усещането, продавай ползите от твоя продукт. Решение, облегчение, щастие, уют. Хората се интересуват как даден продукт решава техните проблеми, как задоволява техните нужди и как ги кара да се чувстват. Ако имаш бизнес, също важи и за твоя бизнес. Покажи го в едно кратко видео, за да можеш да събудиш емоция в хората. Емоция, която ги кара да купуват. Емоция, която ги кара да споделят и да се връщат отново при теб. Ако не знаеш как и откъде да започнеш, напиши безплатно в коментарите и аз ще свържа с теб за безплатна консултация относно развитието на твоя бизнес.